стана шампион на Узбекистан през миналата година Музафаров. Представи се прекрасно и сега ще има възможност да се бие на международни турнири. Индиецът Сачин, бивш световен шампион за юноши от Санкт-Петербург през 2018-та. 6 години минаха от тогава, но Сачин така и не успя да реализира целия си потенциал, който не е никак малък. Обърнете внимание на стила, с който играе Сачин. Може да бъде агресивен, може да бъде техничен. Прави шоу, когато поведе в резултата. Имаше много по-тежки мачове в схемата Сачин. Игра срещу доста класни боксьори. Първи ланч беше срещу друг узбек. Ходил Назаров Айзов. Победи го с 3 на 2 гласа. На полуфинала се справи с украинеца Абдурамов. Хубава десняшка забива узбека, но и получава ляво круше. Музафаров ще търси скъсяна на дистанцията. Се прав. О, какви крушета на Сачин. Дясното влезна. Забележката е към Музафаров, но и такава за Сачин. Ляб в тялото на Музафаров. Много бърза десничка на индиеца. Ще бъде важна тук дистанцията. Оу, великолепен ляв прав на Сачин. Изостава Музафаров. Когато не му се получат атаките, той е лесна мишена. Още един ляв прав в главата. Превъзходно изпълнение на Сачин. Говоря комбинация десен ляв прав. След това още един десен. Много чисти удари пласира индийският боксер и тук. Когато най-сетно успя да скъси дистанцията в клинча, Музафаров започна да работи. Не лоши деснячки. Не от полза Сачин да остава дълго време в тези клинчове. Още един ляв прав в целта. Освен че е много техничен и бърз, Сачин може да удря тежко. Но сега Музафаров показва, че десния му овърхенд може да създава сериозни проблеми. Прекрасна десничка в тялото, браво на Музафаров. Сачин отново продължава с десен си прав дъжини, ляв прав в главата. Много добра комбинация. 30 секунди. И отново левия прав на Сачин създава проблеми на Музафаров. В център на ринга Сачин е тотален властелин. Десен овърхенд. О, какво ляво круше. Влизане с главата на Музафаров и край на първи рунд. Може би леко предимство за Сачин. Но да видим какво ще дадат съдиите. Имаше проблеми в предишни свои матчове Сачин, въпреки че доминираше в рундовете, даваха за неговите съперници. Тук 3 на 2 гласа за Сачин. Турският и ирландският съдия дават за Узбекистан, докато Шри-Ланка, Сърбия и не видях кой е третият, дават предимство за индиеца. Спомням
споменах ви вече за невероятния прогрес на индийския бокс през последните години. Много пари налива държавата, за да може да селектира най-талантливите деца. А първенството на Индия е изключително силно. Край на паузата, време вече за втория рунд. Да видим какво ще направи Музафаров. Трябва да бъде още по-агресивен, да търси скъсяване дистанцията, да вкара лъжецата Сачин. Много добре удря с левия прав към гърдите на Музафаров. Сачин знае, че много често узбекът се навежда десно. Върхенът на Музафаров, след това още една хубава левачка. Браво на узбека, силни моменти за него. По-бърз отново десният прав на Сачин. Ляв прав след това в целта. Успява цели цялото Музафаров. Двойна комбинация, след това и десен прав. Изобщо не чака след успешна атака. Сачин веднага предприема нова. Дясно круше, връща десен овърхенд Музафаров. Това е дерби между представители на двете държави, които заедно с България се представиха най-силно на турнира Странджа. Елегантно измъкване на Сачин, но и Музафаров успя да го нацели. Дясно круше в главата забива Сачин. Десен, ляв прав. Още една деснячка. Прекрасно играе индиецът Сачин. Отново е намерил любовта към бокса. А това момче мисля, че ако продължава по този начин, има големи шансове дори и за медал от Олимпиада. Ляво круше на Музафаров. Не се предава узбекът. Но му е много трудно да задържи дълго време във въжета Сачин. Виждате как при всеки клинч Сачин се опитва да избута Музафаров. Нова забележка за влизане с глава. За щастие няма аркада. Тук Музафаров беше вдигнат във въздуха. Още лява в главата на узбека. Още по-добър рун за Сачин в сравнение с първата част. Но разбира се, има време, 40 секунди до края на рунда. Апъркът в целта. И отново задната ръка на Сачин е като снайпер, намира целта. Дясното круше влезна. Апъркът в главата и дясно круше. Ето това е индиеца. Страхотен рунд за него и мисля, че ще бъде доста по-убедителен в сравнение с първата част. 4-1 съдийски гласа и това означава, че вече Сачин е много близко до победата, но вижте как се комбинират картите. Две от картите 20-18 за Сачин, другите 30-19-19, което означава, че матчът все още е отворен за узбека. Ще успее ли Музафаров да бъде убедителен в последния рунд? Финални 3 минутки. Музафаров срещу Сачин. Ляв прав след това и дясно круше в главата на Музафаров, който изглежда леко отчаян. Ще успее да запази същия ритъм Сачин. Елегантна игра с крака. Жилещ десен прав и много прецизни леви прави. Тук там е по някой круше с сайдстеп. Музафаров сваля ръкавиците.
Асачин се забавлява на ринга. Много високо бем от работа. Изключителна подготовка показва Асачин. Лесен прав сега и дясно украшение му Музафаров. Пробва с овърхенда да намери главата на индиеца. Но вече му е все по-трудно да скъсява дистанцията. Превъзходно попадение на Асачин. Апъркът в главата. Още един апъркът. Наслаждава се на бокса Асачин. Мощта на неговите удари изобщо не спада. Напротив, с всеки един рунд се увеличава. И отново апъркът в главата. Удоволствие да се наблюдават подобни боксьори. Музафаров се опитва да засили задната си ръка, да вкара колкото се може по-мощен овърхенд или круше. Точно лява круше на Асачин и веднага се дърпа лекичко настрани. Прекрасно попадение в главата. Музафаров тръгва напред, но е засрещнат. Десен, ляв, прав. Атака след атака. Асачин успява да спира Музафаров. Гледа към рефера Асачин. Има специален фактор това момче от Индия. Десен овъркенът на Музафаров, но отново Асачин го изпревари. Апъркът в главата. Дясното круше на узбека попадна в целта. Реши да вкара малко повече мощ Асачин. И сега отново с десния си прав индиецът успява да спре Музафаров. Страхотен рунд за Асачин. Влезе на крушето. Апъркът в тялото. Музафаров също беше точен. Финални секунди. Дига гарда си Асачин и отново забива апъркът в тялото. Край на матча. Един от най-интересните финали до момента. Радват се треньорите на Узбекистан, но мисля, че няма за какво да се радват, защото Асачин в този рунд беше по-добрият боксьор категорично. Вижте изражението на Музафаров. На него му е ясно, че е бил на ринга срещу по-класен съперник. Сега време да чуем официалното решение на съдиите. Успех за индиеца Асачин. 5 на 0 съдийски гласа. Това е логичният резултат. Интересното е, че за пръв път в турнира, всъщност за втори път има и още една победа с 5 на 0 гласа, но сега и тук на финала Асачин е супер убедителен. Втора титла за Индия. До момента Индия и Китай са с по две титли на турнира Странджа, но те първа има още много мачове, които да гледаме. А следващият двубой е в категория до 60 кг, категорията на Радослав Росенов, който сега се бие в горната категория до 63,5, защото трябва да се подготви за тази тегова дивизия. Тя е олимпийска и точно на нея ще участва на квалификацията в Италия, буквално след няколко дни. Имах възможност да си поговоря с треньора на националния отбор Жоел Арате. Той каза, че националите ще останат тук още малко в България да се подготвят, да